Така, Миро, заповядай ти си. Миро, здравей! Здравей, Миро. Как си? Супер, идеално. Виж какъв е готин, да не си хрумна пояс. Абе, бех на една вишка 20 метра на летището, биех прозорци, затова малко съм станал катен. Ти казах какво работи. Ей, как? Мисля, това не е основната работа. Много работа се занимавам. Колко работи си работил най-много наведнъж? Сигурно 10-15 минимум. Добре, искам да кажа, че мъж с корема щастлив корем. Абе... Да. Мъж с корема щастлив мъж. Аз много обичам, искам да слухам коремчето. Супер яка. Добре, нека. Я само застани така. Застани. Ето тук до мен. Ето тук отдясно. Дай да направя едно. Признаци ли чакате? Добре. Я дай един ключак да ударим. Дай. Само да видя как ми се случи. Чакай малко. Доста добре се справя.